всички които ме гледате. Аз съм Стоян Вутов. И днес ми купих... Това е стикери на Шампионската лига, анбоксинг, първи епизод. И сега Тонито ще започва. Сега Тони, спираме клипа на пауза за малко. Добре. Хайде. Чакайте, че не е добър в отварянето. Тони, давай. Отваряй. Ой, това сигурно е някакъв як. Сега дай да видим. Дай да ги разгледаме. Това е Руни. О, Тони Стевчо ще се зарадва, когато му го покажем. Така. Това, този. Така. Още един двоен. Някакъв друг. И тоя. Така. Оставаме ли? Чакай да ги разделим на две групички. Така, Руни ще е тук, а обикновените са тук. Тук ще има екип, Тонче, и тук тук може би някакви други. Двойни, да. Чакай. Ето, тук са обикновените. Тук са двойните. Тук са бляскавите. Давай. Сега. Това анбоксинг е як, сигурно. Тонито не може да опише колко се радва. Сега. Така. Другата част! Браво, бе. Така. О, още един бляскав. Ето тук. О, още ли един, бе? Два бляскави в едно пакетче. Браво, бе. Така. О, виждам още един бляскав. Така. Сега. Давай. Май това беше Лукас или нещо. Да, Лукас е май. Чакай, я. Давай, отваряй, Тони. Отваряй. Дай. Готов ли си? Давай, отваряй ги. Сега, ето това. От Барселона. Слагаш го тук. Да, от Барселона е. Бляскав, двоен. Още един двоен и екип. Ето тук седят екипите. Това е май на Манчестър, само дето е бял. Не съм сигурен на кой отбор е. Сега, така. Много са яки. Така, значи. 229 май беше. Сега, давай. Така. О, всичките са обикновени, тъй ли? Аха, ай сега последния пакет. Да видим какво се крие в него. Сега Тонито го отваря. И изкарва някакви яки. Така, значи, бляскав. Чакай, бе, Тони, той се повтаря, бе. Чакай малко. Не, още един стикер на Руни имаш. Браво. Така, тоя. Другите, тос и тос. Добре. Надявам се да ви я харесва. Тони, усмихни се на камерата. И чао.